Не знам тогава как се го продава, но този апартамент беше на Щерионове и банката им го взе и те го купяха от собственика пак от части. Ами той тогава ни каза, че го е дава под наем, ама сега... Собственика го откупи от банката и те го взеха от него. Така ли стана? Може. Не, защото ви кажа, че вие сте им го продали, пък като не ги знаете, те стават малко чудно, няма значение. Мен всичко, нали, документи да са изрядни, за мен друго... Не, това проблеми за документите няма. Не се сигурен. Да. Да. Те даже май намериха един купувач от Русия, ама той в един момент, нали, с тази криза и се отказа. Но те много хора ги гледат, защото е горе на втория етаж има един много хубав се продава. Обаче като му чуят цената, той наистина пък си озаведен в кожа, нали,